Здравейте, сладъри! Аз съм Андрея, за тези от вас, които не знаят, и в това видео ще ви разкажа повече за моят протокол за красива, млада и сияйна кожа. Тук ще разгледаме цялостната грижа, която не идва само от козметиката, т.е. отвън навътре, ами и отвътре навън. Ще разгледаме пептидите, които аз ползвам за здрава, красива и млада кожа. Ще разгледаме хранителният режим, който спазвам отново за кожа. Също така козметиката, която ползвам. Надявам се да ви бъде полезно видеото. Не забравяйте да ударите едно палче и да се абонирате за каналът, ако все още не сте се абонирали. Приятно гледане! Какво са пептидите? Вече изяснихме в първото видео. Това са къси вериги от аминокиселини, градивните елементи на протеините. Днес ще разгледаме по-обстойно двата пептида NAD+ и GHK-Cu, което е така нареченият купър или меден пептид. Това са двата пептида, които в момента аз ползвам за подмладяване на кожата ми и за възстановяване. NAD+ е коензим, без който клетките ни не могат да произвеждат енергия. С годините нивата на NAD+ в организма ни намалят, така че започваме да се чувстваме по-уморени, по-бавно се възстановяваме и започват процесите на стареене на кожата. Инфузионният NAD+ помага за повече енергия и концентрация, подобрено възстановяване, защита на ДНК-то и дълголетие, подобряване на метаболитните функции. Аз лично се чувствам изключително добре, откакто го ползвам. Помага ми не само за възстановяването на кожата, както вече чухте, ами за възстановяване след тренировка. Аз съм човек, който спортува активно и помага изключително много. Чувствам се наистина много добре. GHK-Cu е трипептид, естествено среща се в човешкото тяло, който се свързва с медни иони. Той стимулира производството на колагена и еластина, намалява възпаленията и зачервяванията, подобрява зарастването на тъканите, заздравява косата и стимулира растежа, подобрява еластичността и изглажда леките финни бръчки. Затова GHK-Cu е така нареченият пептид на младостта. Аз лично го ползвам от около 2 седмици и вече виждам значителна промяна в кожата ми. Също така аз съм си поставила Skin Booster, който също подпомага за хидратацията на кожата и общо взето комбинацията между хранителен режим, пептиди и процедури е феноменален и един страхотен помощник за борбата с стареенето. За да подсиля ефект от пептидите, съм на специален хранителен режим, който изцяло насочим към това да хидратира, да обогати кожата ми, богат на биотин, омега-3, колаген и така нататък. Сега ще ви разкажа малко повече за моето хранене. На първо място изключително важни са протеините. Аз хапвам пилешко и телешко месо. Храни богати на омега-3 за сияйна кожа и еластичност. Аз лично консумирам само сьомга, може да хапвате пастърва или скумрия или други мазни риби, каквото обичате. Това вече зависи според вашите лични предпочитания. Здравословните мазнини са изключително важни, като авокадото, ядките, зехтинът, също така кокосовото масло и така нататък. Също така нека да вмъкна, че мазнините са изключително важни за нас жените, за да поддържаме хормоните си наред. Антиоксиданти като домати, краставици, зеленолистни, броколи, каквото се сетите, всякакви нон-старч зеленчуци. Добавките биотин и колаген аз лично не ги приемам на хранителни добавки, защото не съм фен изобщо на хранителните добавки. Предпочитам всяко едно нещо, което мога да си набавя по естествен начин, да си го набавя, за да не се налага да пия една шепа хапчета сутрин. Телешкият костен бульон, той е изключително богат на колаген, глицин, които поддържат ставите, костите и кожата. Билкови чайове като коприва, копривата е богата на биотин и желязо, зеленият чай е богат на антиоксиданти и така получавам нужните нутриенти отвътре по естествен начин, без да се налага, пак казвам, да пия шепа хапчета. Сега е време да ви разкажа и малко повече за козметиката, която аз лично ползвам. Допада ми и е подходяща за моята кожа. Аз съм с много суха кожа. Толкова суха, че дори зимата кожата ми се лющи, става на ранички. Така че продуктите, които ще ви покажа, работят за мен. Ако сте с мазна кожа, най-вероятно не би бил подходящата рутина моята. Така че консултирайте се с специалист. Аз давам само единствено съвети и показвам това, което аз лично ползвам и работи за мен. Лично аз почиствам кожата си няколко пъти. За мен това е изключително важно. Трябва да почистите перфектно кожата от мъртвите клетки и замърсявания. Ако съм с грим, първо почиствам гримът си с ето този ремувър. То е олио под формата на олио на Sephora.
изключително доволна съм. Ползвам го абсолютно всеки ден. След като почистя лицето си с олиото, почиствам с тази пяна на Корес. Не знам дали добре се вижда. С DJI съм вече. Deep Detox Foaming Cleanser. Корес е много добра марка козметика. Тя е американска. Тези продукти аз си ги купувам от Гърция. Произведени са там. Те са с козе мляко, ако не се лъжа. Но да, произведени са в Гърция и си ги купувам винаги, когато ходя на почивка в Гърция. Следващата стъпка, след като съм почистила добре кожата си, е да сложа серумче. Аз ползвам Beauty of Joseon. Това е, може би, любимата ми корейска марка козметика. Работи прекрасно за мен, хидратира много добре кожата ми и имам този стъклен ефект, в който аз лично съм влюбена. Не на всеки му допада. Повечето хора се притесняват, че кожата им изглежда мазна. Аз съм obsessed. В смисъл, лично за мен това е признак на много добре поддържана кожа. Много ми харесва, обожавам, аз съм си обсебена. Та ползвам този серум, казва се Revive Serum Ginseng плюс Snail Mucin. Не знам какво точно има вътре, всеки може да прочете в интернет, предполагам, така че няма да има проблем, но работи прекрасно за мен, кожата ми е изключително хидратирана, изчаквам да попие няколко секунди, след което вече нанасям крем. Според зависи дали е сутрин. Сутрин ползвам ето този крем. Пак е на Beauty of Joseon. Dynasty Cream се казва. Той е може би един от най-известните им продукти и съм обсебена от него също. Той е изключително лек. Повечето корейска козметика е много лека. Те са фенове на наслояването на козметика, няколко слоя неща, отколкото да сложат нещо много гъсто, мазно и стики. Нали? Така че, да, това е прекрасен лек крем за през деня. Околочният крем също е на Beauty of Joseon. Мисля, че отново е... Не, това е Revive Eye Serum Ginseng плюс Retinol. Така, ползвам този околочен, той е за през деня. И задължително, когато говорим за skincare през деня, ползвам слънцезащита. Задължително запечатвайте всички слоеве с слънцезащита. Отново Daily Relief Sunscreen на Beauty of Joseon. Това може би ми е любимата марка козметика. Ползвала съм Biologique Rocher, пробвала съм Dior, ползвала съм Chanel, ползвала съм каквото се сетите. Beauty of Joseon, мила. Beauty of Joseon, първо, че са доста по-евтини и работят чудесно. Gold. Това е Gold. Сутрин, когато стана, ползвам на Корес ето този околочен крем. Той е с ролерче и е охлаждащ. Много е добър за тъмни кръгове. Пак е с мляко от коза. Мисля, че беше. Не крава, коза. Така. Единствената разлика в вечерната ми рутина е кремът. Ползвам отново на Корес крем, който е Probiotic Quench Sleep-In Facial се казва. Това е нощна маска. Изключително хидратиращ и мазене. Зверски фен съм му. Не ми прави черни точки, не запусва порите ми, не ми се появяват черни точки. Много дълбоко хидратиращ е. Страхотен продукт. Obsessed. Така. И общо взето това е. И да не забравяме, през деня, когато имам нужда от рефреш, просто се пръскам с Grown Alchemist. Ето това тонерче. Буквално просто пръскам, нищо, че съм с грим, пак мога да се напръскам, освежава и хидратира кожата. Много е кюти, много харесвам. Има няколко вида билки вътре. Като цяло, Grow Alchemy са изчистена козметика и аз съм им фен. Така, пептидите, които аз използвам, са във формата на писалки. Изключително лесни за употреба са с много малки иглички. Просто отваряте капачето. Ето това ми е купъра. Иглите са миниатюрни. 31G е размера, 5 мм. Това са най-обикновени инсулинови иглички. Как се отваря? Така. Отваряте иглата, поставяте, завъртате до щракване, отваряте. Ето е иглата. Дори не може да я видите, толкова е миниатюрна.
В момента мисля, че съм фокусирала основно на лицето си, затова може да не видите добре, но общо взето да, даже почти съм го свършила, става ми доста малко купър. Ето тук отгоре пише колко са единиците. Аз поставям 20 единици първите 10 дни. Ето 20 единици. Това са моите дозировки. Вече за всеки е индивидуално, така че може да се посъветвате с специалист. Това ми е купърчето. NAD+ работя по абсолютно същия начин. Ако имате интерес, може да ми пишете налично да ви разкажа повече за пептидите, които аз лично използвам. Изключително лесно за прилагане са, няма никаква болка и дискомфорт заради размера на игличките. Както видяхте, те са буквално 5 мм, поставят се подкожно. Няма да имате никаква болка. Аз лично съм човек, който го е страх от игли, но не ме е страх и не ме боли изобщо. Комбинацията от NAD+, купър, хранителният ми режим и козметиката, която ползвам, кожата ми става много по-сияйна, текстурата се подобри. Хидратацията е видима, нямам проблеми с това лющене и с тези ранички по лицето от сухота. Косата ми е много по-здрава, имам много повече енергия. Общо взето всичко в комбинация работи страхотно. Имайте в предвид, че инжекционните пептиди изискват отговорност, правилно съхранение и стерилност. Това е моят личен опит, не е медицински съвет. Ако видеото ви е било полезно, моля да се абонирате и оставете едно палче. Може да напишете долу в коментарите, ако ползвате пептиди, какви използвате, вашата любима козметика и може да си бъдем полезни заедно. Също така може да ми напишете за кой пептид искате да разкажа повече в следващото видео. Благодаря ви, че бяхте с мен. Пожелавам ви спокойна вечер и до скоро! Муа!